Здравейте, драги И зрители! Какво, защо казваме? давай, Не. давай. Ами до Давай, начало. успокой се, бе. Аз ще почна вместо теб, искаш ли? Той се притеснява, уважаеми зрители. Ами да съм се раздвижил гласните струни. Аз се опитвам в крайна сметка, нали, моя колега да го успокоя. Затова ще поема щафетата и ще кажа добър вечер вместо него с подкаста, чието име има много спорове покрай него, но да кажем, че за момента се казва Фреш, нали така? Цвики. Разбира се. Така, аз съм Цитур Цитуров. Човек с доста голяма и запълнена визитка, на която няма място вече. Човек за всичко общо взето. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал, ако ви е мил животецът и ако не искате да ви намерим. Защото ние сме злопаметни и кълнем. Абсолютно. Всеки един, който не се абонира и не цъкне към банката, ще бъде поръчан. Точно така. Всъщност. Не, аз съм Кристин, приятно ми е. Може да съм облечена с комбинезон, но това не значи, че съм Леля. Не, никак даже. Тук сме общо взето да си говорим с различни хора от града. И днес точно един такъв човек ни е на гости. Значи, това е подкастът, в който сериозното и шантовото си подават ръка, за да ви разведрят и вдъхновят, може би. Днес обаче сме ви подготвили не просто гост, а Не просто човек. истински, не просто човек, свръхчовек. Да. Ураган от цветове, идеи и хумор. И брада. Значи, и брада. Този същия човек, той не просто, както го виждате, върви по ръба на нормалното, а направо го прескача и ни учи как да живеем с повече смях и свобода. Към паранормалното. Абсолютно. Той даже, според мен, е имагинерен. Аз такъв човек не съм срещала, Цвики. Аз съм срещал, но нека не стигаме до там. Така, чудак по природа, според мен, философ по душа, поне така го усещам, и абсолютен гений в това да вижда света по най-неочаквания начин. И лекар по При професия. нас е лекар по професия, абсолютно достойна и благородна при това. Не бихте казали, че е лекар, нали? На Не теб на кой бих. ти приличат, Викторе? Честно казано, нека не го обиждам, но на клошар. Ти пък, кошар. Но шегичка. Приличаме за човек, който бих наел за всякакви работи. Да ми измие колата, да ми оправи кръка, да ми би ваксина. Абе, общо взето, така, човек, който може да работи от всичко, по малко и по много. На мен ми прилича на уличен музикант, не знам. Но нека го оставим сам да ни се представи. Здрасти. Здравейте, казвам се Алексей Романов, Тревопасен. Въпасен. Тревопасен, да. Това част от името ти ли е или е Ами някакъв да, никнейм? падам си по тревичките. За всички абонати, може Не да ти личи. инвестирате в DMS тревичка. Може да ме намерите пред болниците. Това Стрева! значи, че раздавате зелени рецепти, така ли? Не, аз само консумирам. Иначе не мога да си събера мислите. Консумираш рецепти. Току-що Не, загубихте тревичка. половината аудитория, като казах, че не Защо? правите зелена рецепта. Не знам, според мен щяхте да си навлечете така доста фенове. Мога да ми спиша зелен чай. Успокоява нервите. Отличен опит ли го знаеш? И манагуа правя вече. Аз съм първи производител на манагуа в града. А ти това на билка кого ли си е? кръст? На дядо ми Сашко. Има логика, има логика. Малка, Алексей но я Сашко. има. Да, дядо ми се казва Сашко. Той е от палето. Фермер. Даже вчера Той, ходих да извинявай, израждам кравичка. той ли те запали по билкарството или? Не, той е по медицината. И как се случи? Ами той си имаше и много кравички. И едно време Зизу кравичките се разболя. Аз много Как? тежко. Зизу, Коя? Зузу. Това Да. мъж ли или жена?
Това е Ами крава. да, Мъжка или крава. женска крава? Крава, не би крава. Е, прави бу. Бе, ти е стом. Знам ли тънта ли знам? И се разболя от една много тежка неизлечима болест и слава на Бога оцеля. Обаче аз го приех много тежко. И почнах да уча ветеринарна медицина. Ама не ме приеха, скъсаха ме. Те Ами, приеха че в човешка. то няма минах към голяма да. разлика. Хората са минах като към човешка. животни в днешно време, така че... Еми, по принцип, де-факто, да. Случва се. Добре. А как решихте да се преместите в този град? Мисъл? Какво ви Ами, доведе насам? емигрирах. А, така, да не Емигрира. бягате от някой. Ами не, просто на палето няма и тази свободия. Там само работа вкъщи, работа вкъщи. А тук запознаваме се с нови приятели. Има много приятели вече, тревомани, да подчертая. А как те приеха, след като си мигрирал? Да, като дойде, какви бяха първите отзиви, така да го кажем, към твоята колоритна личност? Ами те бяха в принцип много странни, ама хората ме приеха. Все пак живеем в такъв свят и живот, че нали, вече всичко е позволено и само ще бъда се разходя, че ми се схвана кръка. Разбира се. Направи Да. едно кръгче. Много Дефилирай. се извинявам за кръка. Да, няма проблем. Да, сега защото използваме едни нови медикаменти да отправят хората така по такова да, разбрахте ме. Почваш да ме притесняваш. Защо бе? Кой съм ти направил на тебе? С медикаменти и тем подобни. Те са на биологична основа. Биологично. Добре, Интересно. Да. добре, разкажи ни за един твой ден. Как преминава? Какво правиш? Събуждам се рано сутрин, приготвям си манагуа, след това отивам на работа, нали, правя си профилактиката, пиша си документите, нали, влизам на смяна и след това кибик стойка пред болница. Обичайното. На мен ми звучи доста обичайно И това за всеки ден. повечето медици в града. Ами да. И Добре. ходим по сигналчета. Ама интересен е живота на един медик. Що казваш? Всеки ден се случва нещо интересно. Айде, като се случва нещо интересно, искам даже, ако се сещаш да го посочиш, разкажи ни за най-колоритния клиент, така да го наречем, който си имал. Интересен случай. Може да го назовеш и по име. Той ще го гледа това. Ще го запази в тайна. Айде сега. Да, и Добре. се казва. Измисли му някакво име. Измисли му име, той ще се сети, нали, че става Да, въпрос Добре, за него. ще му викаме Бурджо. Мурджо, добре. И какво се случи с Мурджо? Кое? Господин Бурджо дойде на болница, беше претърпял тежко ПТП. След това си забрави паметта и тръгнахме с хеликоптера да го взимаме от сигнала. Обаче стана един проблем, хеликоптера изгасна. И се отзовахме във водата. Беше много интересна ситуация. Но Какво се все пак случи? той оцеля. Ма какво се случи след това? В смисъл? Ами закарахме го в болница, той беше малко такова дехидратирал, за малко да умре. Обаче аз с моя колега менеджер, Спас Митев, много голям мой приятел. Спас Митев. Да. Айде, шараут за Спас Митев. Да. Subscribe за Спас Митев, subscribe, моля. И с него направихме една много тежка операция. След това стана един проблем. Трябваше да му присаждаме дали органи, обаче самите органи ги нямаше и му присъдихме от на прасе. Доста странно. Да. Има логика. За съжаление, да. Прасето и то оцеля. С човешки органи. А вие ги разменихте. Малко така се получи. Защото все пак идва Коледа и трябваше да правим някакви съвместими неща. Нещо в живота на прасето промени ли се след тази трансплантация? Освен, че го кръстихме Гошко. Обичайно за прасе, да. Да, Гошко. Нерез, 250 кила.
И сега ще го подготвям и за коледните пости. Нас няма да напоканиш. Той шефът ще прави кетеринг Болницата. в болниците с Гошко. Прасето в болницата ли ще го такуват? По Частно, средата на фоайето, аз си го Не, представих вече. В операционната. частно парти с прасе. Сте ли Частно парти присъствали? с пръст. Аз съм присъствала, да. Да. Обикновено всяко балканско суаре завършва с коленето на поне едно прасе. Сега защо коледе? И просто Таде, той ще си легне да спи. дегустацията, айде. Да. Дегустацията, знаете ли, че това нещо с свински. кръка, е Да. Мале. заразно е. Трябва да пиете витамини. Магнези. Абе, бадагуа ще ви дам. Добре, ти какво разправяш до сега само за работа и работа? Какво правиш, за да се почуваш? Кога намираш време, като ти е пълен по графика? принцип съм и агроном. Какво е агроном? Е човек, който се занимава с растения. Точно така. Ние се досетихме какви растения вече. Ами билкови. От Хм. билковата медицина. Така. И И това правиш в свободното време. Ами да, аз малко и химик съм. Химик. Да, Какъв? химик. Химик. Да. Произвеждам препарати за почистване. Майко мила. И гробар съм. Има ли нещо, което не умееш? Ами, комуникацията с жени. Много ми куца. Аз затова станах гей. Какво? Значи, добре, че в другия край не си до мен. Нали? Че ме притесняваш. Да. Ама напълно ли превъзмогнахте женския пол или сте в процес? В процес съм. И как върви? Даже в момента кандидатствах за монах. Ще ходя там горе до палето. Има един манастир и ще ходя да става монах. Ти нали си наясно, че трябва да нямаш коса за монах? Не е вярно. И как да не е вярно? Даже и брадата ми отговаря да... Брадата може, ама коса. Какво ми бъде косата? Монасти не са ли без коса? Те, защото са плешиви, ама аз ти съм. Не, те си ги махат. Не знам, Кристин, ти виждал ли си монах с коса? Монах с коса ли? Ето. Не, те са подстригани на купичка, бе, как? Да, бе, казвам ти, че са без такова. Аз, тая между коса. другото, съм била монах, значи като малка, защото до 5 годишна възраст майка ми му постригваше на купичка. Това звучи Чудно. притеснително. Да. Беше си доста притеснително. Хората ме питаха дали съм осиновена. Или да съм от някой дом случайно. Като са те кофти. питали дали си момченце, пак добре. Възможно е, не помня. И ти се радвам, че не помня. ти от малък ли си такава коса дълга? Ти сега пък какво го пита за косата сега? Не, та принцип е изкуствена тази коса. Аха, перука. Ами половината, да, плетея. С Плете. конци. Взимам на баба Елена прежната и от време на време се случат такива работи. Ще спеля ми си косата. Добре. Ама мисля да я режа вече. Разкажи ни нещо за семейството ти. Братя, сестри. Сам съм. Нямам семейство. Тъжно. Така се случиха обстоятелствата, че бях отритнат от семейството ми. Нали, те, защото са на Божи амиши. Какво са? Амиши. Амиши. И бях отритнат от семейството. Не знаеш ли какво е амиши, бе, колега? Не, между другото. Това са онези с бакенбардите и с като на Линкълн шапката и ходят Да. и са целомъдрени почти през целия си живот. Правят веднъж в живота си секс, нали, за да се размножат и това е. Ясно. Да. И живеят насред полето, само тяхната къща се вижда. И друго не знам за тях. Няколко пъти падах на главата си от черешата и осъзнах, че живота ще ме отведе в друга посока. Пак и един път съдувах джинса. И какво ти каза?
Джинса ми каза, че тръгни по пътя надолу и ще откриеш твоето благородност. И аз отивам надолу И ние стигам до откриваме. богатия квартал. Вей, И си казах, На мамка, хубаво. това е моят шанс. това е На било хубаво знак от място те съдбата. отвел, да. Да, доста ходих. М, Добре, аз искам да те питам, нали, имайки предвид сега професията, която Сексуалната работиш. ориентация ли? Не, ще стигнем до там, спокойно. Ако можеш да си смениш професията с нещо напълно абсурдно, какво би било то? Ами, не съм се замислил за това нещо, но най-вероятно ще стана поддовичар. Какъв? Поддовичар. Каква е тази професия? Удовичар. Ще кара плодове с подводница. Това, и къде ще ги докараш, къде ще ги закараш тия плодове, бе? Еми, някъде. На Себе, Нептун. Примерно, да. Майко Не, мила. Ами, не ти с беше ли Посейдон, бе, Вики, къв Нептун? Оф, да бе, Може верно. Посейдон, бе. на Атланта. Ма нищо бе, той не знае. Аквамен. Да, Аквамен. Посейдон точно така, мамка му. Обща култура, омайна сладка. Аз нямам такава. Не знам, не съм Не се беше замислил. нужно от първия подкаст да го разбират останалите, но добре. Рано или късно щяха. Добре. Не. Искам да те питам сега, ама моля ти се, този път назовавай хората с истинските им имена. Има ли в града някой, който ти е неприятен? Някой, който ми е неприятен. Да. Не, аз като са да пуша и всички ми стават приятни. И затова ли употребяваш всекидневно? Да, всеки дневно, всеки частно. За да може да търпиш хората около теб. Ами не, просто си ги обичам. Те са, дали, живи същества, всеки има право на втори шанс в живота. Сега някои са блъснати с черпака в главата, ама това е тема за разговор в друга естество. Тоест, искаш да кажеш, че преди да са напушиш всички, целият град ти е неприятен. Да, най-вече ти. Аз? За пари. Какво смръдлю? Мъфтиш ме за Лоло. стотинки. Лоло. Аз никой не муфтя за стотинки, само за книжни пачки. Да, бе. Просто вендинга приема само стотинки. Впрочем, да те черпя с твоите пари едно зайо-байо. Ама Лично, с панак лично ли? от мен. Да, без панак, с лук. Ето, заповядай. Да не кажеш, че с твоите пари не те черпи. Ще го издеш след това. Сега ще го изпапкам. Да не направиш трохи в студиото. Няма ще кажем на някой да почисти спокойно. Ами, Ама, виж сега, като има трохи, ще има и мравки. А пък мравките не са добра поличба. На пари. На пари? Да. Добре, ти, като те гледам с този скейтборд, ти с какво дойде до тук? С него, не? Да. Моя менеджер ме върза отзаде на колата и тъй сур надолу. И как не падаш, бе? Ами гравитацията е мой приятел. От време на време се случват и такива странни Има неща. ли сега, понеже се замислих за това, което си говорихме, сексуалната ти ориентация, има ли жена, която в града ти е грабнала вниманието? Ами, жена, трудно казано, имам се една симпатична моя приятелка, Бибито се казва. Да. Ама, в принцип, спадам по мъже. Добре. Ама жените падат ли се по теб? Извинявай, Кристин, че те прекъсвам. Няма Да, нищо. като ме видят и винаги са припаднали. В 99 случаи, Малко. 99% от случаите са припаднали. Звучи, като станат, припадат пак. Случва се, да. Добре, а някой господин, който така да ти е направил по-особено впечатление? Да, ма не мога да спомена името. Айде сега. Добре, Манджаре се казва, Манджаре. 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 Това Аз кой така му беше, викам. бе? И Кой не беше знам. това? Шефа на болниците. О, да, Да. имаш вкус. Имаш вкус. Нали? Много е симпатичен. Много, между другото, да. И И аз го бих- хвърлил си му, който му е да те направи Да, втори да. шеф, бе. Ето, това е идеята. И после да изтегля хазната. Ще си ги двойка шефове. Ами аз му предложих, ама той ми отказа.
Щяхме да бъдем първата гей двойка в града, където ще направим сватба, ама би Той има отказали. много прикрити според мен, но вие щяхте да сте официалната, да. Да. Аз нямам. Би ли напоканил на сватбата ти? Било то с жена Естествено. или с мъж. Естествено, вие сте първите покани на тази сватба. Ние дори може да сме водещи на сватбата ти. Абсолютно. Абсолютно. Ами виж сега, може да накарате банчари. В принцип да направи нещо или по въпроса. Да Аз кажеш може... две-три хубави думи. Аз може да не съм Алекс Петканова, ама, нали, поне съм Алекс Петканова от Тему. Нали, ставам. Ти си Алекс Патканова. Нашия подкаст ще бъде достъпен за... Ние го правим това за... да бъдем известни просто. Казваме си И го го правим откровено. само за вас и само за вас и само за вас. Нека И само да ние. отбележим и да отворим една скоба, че нашия звукар днес изглежда изключително добре. Той е Фреш. свободен. Ще изпишем номера му някъде на екрана, да не се притеснявай. Да, аз съм ще много проще така. Понеже, нали, кажа, че си с обърната резба. Как си представяш идеалната ти половинка? Опиши ни го. Е, шефа на болницата. Не разбра ли? Не, ако можеш той да си... Половинка ли? Ако можеш ти да си създадеш идеалната половинка. Очи... Да бъде... Да. Да бъде шашава като мене. Така. Да ни цепи басма на никой. Мгм. На нищо абсолютно. Да бъде себе си, най-вероятното. И като цяло, както казах, every day is happy day. Не трябва да Доста гледате, мъдро. не трябва да гледате негативно на нещата. Всеки ден, когато се събудите, трябва да е вашия щастлив ден. И всеки ден трябва да градите 1% на това, което сте изградили на предния ден. Това ме докосна, между другото. Не знам. С Виктор ти изпадна и ти в някакво му помрачение. Да, аз не се впечатлявам лесно. Ти си... Аз съм безсърдечен, бездоблестен. Маргарет Тачър, извинявай. Желязната лейди. Ох. Между другото, според мен се получи доста добре. Не знам. Аз съм много щастлива от това, че ти беше нашия първи гост. Но, Надявам се този формат да пожъне някакъв поне минимален успех. Не знам какво се вижда на кадър. Обещавам следващия път да нося гащи. И така. Не, моля те. Спокойно, върни се. Претръпна. Започна да зейква. Така ти можеш да мислиш бързо. Колко бързо? Много бързо. Като за блиц въпросчета. Фил. Е така. Давай. Би ли искал да направим блиц интервю? Давай. Добре. Айде бързо. Любима храна? Ласаби. Как така, бе? Аре, бе, давай, питай. Така, ласаби, обичам да си го бажа на филийки. Това не е... Книга или филм? Книга. Планина или море? Планина. Вътре ли Любимо вънка? хоби? Любимо хоби? Да. Да си карам скейта. Спорт или изкуство? Според зависи, по принцип спадам по екидото, а то е изкуство. Със спортни мотиви. Добре. Кое е най-странното нещо, което си ял? Бебилкото почта. Добре. Кое е най-нелепото, което си правил като дете? Ако си на безлюден остров, кое е първото нещо, което ще вземеш? Вибратора си, според мен. Кое е първото нещо, което взема? Тревичката. Аз мислех, че ще кажеш шефа там на болницата. Ще взема тревичката. Дават ми сигнал, че сме овертайм, между другото. Добре. И също така, кой би искал да поканим следващия път? Кажи кой би искал да поканим. Има една много интересна личност в този град, който няколко път съм се срещал с него. Това е полицайката. Кари ли? Да. Да, тя между другото е много пекана.
Но е определено много- всеки един ще мине от тук. Да, и е много начетена и има ти какво да си кажете с нея. Много готин човек. Така, добре. Добре. И вече, последно, Последно. какво би питал следващият ни гост? Въпрос, който да му зададем. Какво по дяволите търси в този град? Добре. Добре. Окей. Ами, много благодаря, че беше наш гост. И аз ви благодаря много. Смятам, че се получи едно много доста интересно, живо такова цветно предаване. Ами хора, шуват ме в момента. Дай само едно боц. Айде, боц. И Боца след приключваме. 12, бе. Айде, И лайк и най-важното subscribe е- and чао.